Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Pedobear. Точно така, отново има сървър и е пълен с хора. Така както са нещата в момента са адски добре и се надявам да не се променят и да има хора, които да играят. А вие ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Олеле, майко! Две съм! Даже са три, но не знам къде е едното! What? Какъв е този скин? Имаме дейли награди, взимам 10 000. Не знам от какъв зор и кой го държи, но български, руски, френски, немски и английски са позволените езици в сървъра. И човек да не повярва, има жестоко много хора. Което е най-важното за мен. Аз имам неща в инвентара. Това значи, че сървърът е бил преработен и аз съм играл преди в него. What? Кой е този сървър? Гадем, нямам никаква представа. Но много се радвам, че са го върнали. Аз имам и ножка. И още една ножка. Имам и кейс. Мога да го поставя и да го отворя. Какво получих от него? Скинче! Играта ми крашна. Перфектно начало. А не бе, не ми е крашнала. Минимизира ми се сама, нямам представа защо. Този изрут идва за мене. Не, не, братле. Ти не си познал. Ти не си познал обаче. Не виждам да имам стамина, което ме притеснява. О не, тези идват за мен. Тези идват за мен. Така, нямаме. Нямаме. Крия се. Искам първият рунд от завръщането ми да оцелея. Имам някакви частични ерори на скинове. И сега си брал лайката. Ще вляза вътре. Ако изобщо успея. О, не. Те ходят натам. Какъв е това SpongeBob, дето чувам? Супер Марио беше прекинат. Супер Марио беше прекинат тежко. Отивам на това. О, не, този идва за мен. Нали помните, че имаше едно готино местенце? Ето тук. Оп. Оп. Хе-е-е. И сега? Ко правиш? Ме чупух? Ти докато се качиш, то ще се стъмни. Има фол демидж обаче. Аз в момента съм на 70 хелт. Добавили се и батъл пас между другото. Наруто Шипуден кейс. О, то от безплатните. Само трябва да го отключа. Какво ме ръгаш би? Изкара ми акъла. Добре, от 3 мечки има 8 от 22 живи. Вау. Излагате се. Напълно се излагате. Моя приятел май ще умре. Да, умря. Еми, шанс. GG. Спечелих. Тръгваме на добре. Оу. Искаш да те колна. Махам се от тебе. Давайте да се махаме от тук. Мога да се скрия зад... Ето тези буренца. О, не. О, не. И да звъна на монстъра. Между другото, мога да е инфектед. Което значи, че пипнат ли ме, заразен съм. Този пич телефона го има за украса. Не се ебавам. Притеснявам се да изляза от тук. Вече има... Искате ли да ги преброим? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, педота. Този не ме видя. Този не ме видя спънатия. What the fuck? Армия! Здравей! Какво си се скрил тука? Бягай по-добре! Бягай, че те идват! Ей, сега си бра лайката.
О, не. Не знам на къде да бягам. Не знам на къде да бягам. Аааа! Беги, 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 беги. Добре, че ти е сафъка. То се отказа. О, не. Чувам някой зад мен. Чувам някой зад мен. Само 8 човека сме останали живи. Така. Тропкат. Той умря. Махам се от тука. Въй, аз се въртя в кръг. Има минута и 45. Това беше много лошо. Това беше много лошо! Ха-ха! Man, I'm dead! Умрях! Преди да продължим обаче напред, искам да благодаря и на днешните спонсори на видеото, а именно World of Warships. Като играта е напълно безплатна и целта в нея е да се шибате с кораби. Ние дори сме правили видео на нея. Като... аз ви давам един огромен бонус, ако си я свалите от линкът в описанието. В него получавате награди на стойност 25 евро, който включва 500 дублона, 7 дни премиум, 2 милиона кредити, тир 4 кораб и командир с 6 скилпоинта. Пак ви казвам, само ако се регистрирате и свалите играта от линкът в описанието, получавате тези бонуси. Свалете я, а скоро може и да цъкаме заедно на лайв. А сега да се връщаме към играта. Оцелях! Изключително много време. Искам да видите на кой мап сме. Просто не мога да повярвам какво виждат очите ми. Сега остана едно единствено нещо. Да се падна мечка. Между другото аз съм Майкъл Майърс. Тази Моника каква е, нямам представа. Ама бая неща имам. Долу има труп, което значи, че той може да е влязал натам. Идем за full damage. Ама за скок дали имам? Страх ме да проверя. Помните ли го това? Оле-ле, майко! Ето го! Защо? Защо 3 часа ходиш? Какво не ти е наред? Пича седи! И се чеша! Ей, Балхарник! Дойде! Спря се! Аз се самоубих в него, за да се опитам да го прескоча и останалите просто избягаха. Без коментар. Ами... те мечките избиха всичко предният рунд. И доста бързо свършихме. Общо взето, когато има 3 убийци, не знам как ще можем да оцелеем. Ето го, видяхте ли го? Малкия изрод. Ще го опуша. Опаля. Май върви зад нас. Ей, дебелак. Да, зад нас е. Тръгна надолу, върна се нагоре. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Прескочих го. О, не. Той идва отново. Трябва да бъда внимателен. Ама... искам да ги махна тези неща. Пречат ми да виждам, айде. Вейпчето е по-малко и не ми пречи толкова. Ама ножа е... сега. Не знам да къде да хвана. Трябва да гледам и двете посоки. Оу. Някой прегъна. 7 човека сме живи. Искам да го докарам до последният оцелял. Ако мога. Щото наистина на Паралакс, който е доста маричък мап, с 3 мечки, би било доста трудничко. 6 останаха. Здравей. А, ти ми водиш някой обаче. И това е мечо грух. Оп. Ей!
Внимавай, свинчо! Четирима сме! Ха-ха-ха! Това не ме видя! Ау! Не ме видя друг път! И почвам да бегам, бате! А! Как си толкова бърз, бе? Ей, един ако прескочиха, а другия не успях! А той вижте кога не се крие! Пича, почна да ме коли с нож, той е по-бърз от мен! Аз го натиграх! Скочи в дупката, ама този зад него ме уби. А този е някакво желирано нещо и се крие в труп. Бягай! Бягай, дебелачко! Бягай! Браво, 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 проплей, проплей. Ей, тук трябваше да го бейтнеш по същия начин. Да видим. Да видим дали този господин ще оцелее. Въй, как го бейтва, ама той е много слаб. Другия е добрия. Мале, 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 мале. Настига го, настига го. Какво виждат очите ми? Стига, бе! Айде, умря. Е, не. Е, не. Той е мега вързан. Майкъл Майърс обаче е добър. Няма да му прости той. О, не. Айде. Прекинаха го. Най-после, най-после, Амода е джагърнаут и ще могат да ме стрелят. Ама аз ще застрелям тях. Айде сега, елате сладори мамини. Кой ще пипате сега, бе? Кой, бе? Време за отмъщение! Време за отмъщение! Всички до един, всички до един под ножа. Ела, и ти! Какво ме стреляш, бе? 900 хелт имам. Боц, боц, боц! Леле колко пари получавам, леле колко пари получавам, само тази ме стреля. Самоубийство, за да ме застреля. 800 хелт. Значи съм на 10 оцелвания. Така да разбирам. О, то се спъна, то се... Братле, мъртъв си. Хе-хе-хе-хе. Здравей! Чебурек! Колко съм убил? 12. Топ. А, здравей, Мечос. Здравей на теб. Аз хващам насам. Я да видим сега кой ще засечем. Все някой сладур. Няма сладурковци. Добре, слизам надолу тогава. Имаме предостатъчно време. Има 16 живи, не ме оцели. Долу. Ехехе, не. Ах, не си познал. Ще ме уп... О, браво, братчето ми. Само така. Само така. А, тук няма никой. Дай да видим насам. Аз съм на 7 патрончета, между другото. Има ли някъде... Има ли някой тук долу? Няма. Задави се, задави се. Къде са тия хора, бе? Между другото, вдигнах Iron 4. Този е умрял прав. Уу, получих някакъв кейс от рандъм дроп. Две минути. Предостатъчно време е по принцип. Долу. Добре, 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 добре. Браво, браво, браво. Тук се разбрахме супер. Аз поех малко щети обаче. И остана последен. Само един човек. Някой се е скрил. Сигурно е пак коня. Желирания. Трябва да гледам по труповете. Хе-хе-хе! Миньон! Ела бе! Ела бе! Древен! Хайде! Последното убийство е за мене. Let's go! 16 човека и победа! Прекрасно! Така, еми... Не съм сега аз, но мапа поне е хубав. Опаля. И имаме по-голяма гравитация. Moonwalker е мода. Харесва ми, че са добавили повече модове. Този дали не идва към мен? Не. Добре.
Нека видим какво става в инвентара, защото получихме някакви работи. Така. Мечус. Притесняват ме. Как ме доближават и си тръгват? И ме доближават и си тръгват? Този е тръгнал право към мене. Здравей. Въй как! Щях да се фърля за малко от стола направо. Така, бързо. Отварям. Какво ще ми се падне? Искам да го гледам този път. Женско скинче обикновено. Какво друго имам? Ох! Пич! Изкарам я къла. Имам ли някакъв кейс, нещо? Екстра хелт. Слагам си го. По-малко фол демидж. Е, са това вече е убиец. Видях го. Ах! Дарт Вейдеру! Мръсник! Къде? Добре, избягах му. Давай пак нагоре, давай пак нагоре. Опита се да ме докопа. Ми друго май нямаме. Нека си взема карамбичето. То мога да си ги нося едновременно всичките. Добре, ясно. Мечос. Здравей. Той пича се отказа от мене даже. Коин, коин. Много креативно име. Само 8 сме живи. И те трима са там. А не, двама са всъщност. Двама там. И ето го пак. Дарт Вейдера. Абе, разкарай се от мене, бе. Въй, дали не го натиграх тука? Къде отиде? Ми, до някаква степен... Май станаха нещата. Оп. Айде нагоре по това. Добре, влизам вътре в кулата и ще се кача най-отгоре. При другарите. Оп. А! Здравей, дебеланчо! Малко бъгнати текстури, няма ядове. Еми, GG. Би трябвало да го оцелем тоя рунд. Не виждам какво може да се обърка. Аз само не мога да разбера, защо не мога да си получа този Naruto Shippuden кейс. Не трябва ли да е безплатен? У, на Marketplace някой продава Spider-Man? И вейпче. За 1 милион. О, ето го, Дарт Вейдър идва отново. Леле, ама те и двете идват насам. Аз малко паднах. Е, чакайте. Въй, къде се пребих? Някой плува и умира май долу във водата. И GG! Спечелихме рунда. Дори не разбрах кога. Уу, джагърнаут. Добре. 1000 хелт имат дебелаците и трябва да ги нокаутираме. Трябва да седя с някоя групичка, дето може да стреля. Добре, видях как мога да се кача горе. Ама... По-добре да не рискувам, по-добре да не рискувам сега. Ето сега вече мога, добре. Айде! Аха, не се получава работата! Оле, мечката! Бой! Бой! Колко са? Две. Шансът така ни е доста по-голям. Къде обаче той? Не виждам къде стрелят. Взех патрони. Ей, там има. На колко е? На 700? Добре. 600 е вече. 600 и нещо. Но той много подскача, бе. Май го оцелих. Пръсна леко кръв. Къде отиде? Оп, е тук в сградата е. Качи се горе! 500 и нещо е. Почти е мъртъв, ама той е мега трайхардър. Кадеям! Ще бъде цяло чудо, ако го убием. Важното е, че сме доста живи. Оп.
Този е на макс обаче. 995% хелт. Айде да се пораздвижам. Този е... О, той е един хит! Отрепахме го! Някой го уцели! Супер! Едното педо е долу. Остана само другото. Айде! Отиваме. Да го застреляме. Тука се чувствам като ловец на вещици или вампири от средновековието. С някакви арбалети и сме тръгнали да убиваме някакви създания. Къде се скри той, бе? Той май влезе в кулата, да. Ей, не го оцелих. Много ми е далече. 400 хелта, между другото. Ай! Това негово подскачане... Трудно ще ни е. Той нарочно. Пак е 400. Къде отиде? Какво стара, бе? Бъни хопва. Ах, как се спря там за тъгала. 270 някой го цели. Слизам долу. Слизам долу. Искам аз да съм един от убийците. О, той се удави. Еми, и така става. Хи-хи. Получихме по Event Case-чета. Заради това, че оцелахме най-вероятно. Пак е Juggernaut, между другото. Добре, супер. И пак са две педота. Отварям кейса. Има 0,1% шанс да ми се падне това, но аз получавам 100 000 коинс. Въй, за малко щях да получам това. God damn. Добре. Кеви ме поне, че има и админи в сервера активни. Оцелих го тоя. Тоя го оцелих. В главата. Гери ги как седят тука. И се правят на ударени. Отпуснах. Той е къде се качи? На колко си, бе? На колко си, бе? На 300 си, сега умираш. И сега умираш. Другия също е на малко. Оп, 200. Убих го! Убих го! Аз го убих. Оп, оцелен. На един хите, на един хите. Или на два. Слизам. Искам да го убия и този. Скри се, бягай ти, бягай. Идваме с Чесана. Ще те хванем. Защо на предният мап бяха три педота, а тук са две? Буквално трябваше да е точно обратното. Нещо баланса им куца малко. Проблем, не знам откъде може да ми дойде. Я да седя ето тук на ръба. Няма, този се скри вътре. Знаете ли какво? Аз съм смел. Ще вляза и или ще го убия, или той ще убие мен. Едно от двете ще стане. То долу има хора. Добре, той избягал на някъде. А дали всъщност може да се регенерира? Нямам никаква представа. Оп, нека проверим дали не е тук долу. Няма никой. Оп. Дебнем навсякъде. Къде си, бе, Мечо Грух? Къде си се скрил? Той изчезна в дън земя. Еми, някой го уби. Браво. Получихме още няколко кейсчета. Бързо да ги отварям. Този е само за коинс, дано получа 500 000. И не бях много далеч. И един джем кейс. Всъщност два джем кейса. Дай ми стотак и направо си купувам батъл паса. Айде бе, братчето ми, пусни ги те с джемове. Пусни ги. Друго не искам, само 100 джема. Няма джемове за мен. Някаква друга кутийка, нещо дали не изпускам.
Не, само парите. Здравей, Майкъл Майърс! Ще умреш! Мръсник такъв! Бой! Бой! Бей как се завъртя! О, уцерих го, 590-те! 6 изстрела! Отивам да го гоня! Здравей, бебе Йода! Бебе Йода с... вместо с меч! Е с арбалеч! Оп, уцелен! О, фак! О, фак! Моя грешка! Не един удар остана! Вижте как го прекинаха пред очите ми! Каква е та маймуна, бе? И последен рунд като стрелящ. О-оу. Чакай. Всъщност този път май са повече мечки. Този директно ще го застрелям. Раз, два. Аре бе. Оц. Готово. Една имунизация му вкарах. Само още 9 остават. Като този път, нали, без аз да умирам. Я да видя, получил ли съм нещо? Да, Butterfly Case. Мисля, че съм на спокойно място и мога да си позволя да го отворя. Айде. Само бътърфлайчета. Искам обаче някакъв готин. Леле, колко близо беше! Нищо, поне имам още един нож. Който мога да го продам по принцип за много. Така! Ето го тоя. Слизам при него. И трябва да се опитам да го оцеля, разбира се. Тръгна да атакува. О, вей, той мога скача ли, бе? Има някакво умение явно. Не знам дали го оцелих, между другото. Но някой от нас със сигурност го плясна. Ето го там, на колко хелт е? На 300, 3 удара. Добре, мога да се доближа лекичко. Ей така тайно. Вей, дали го оцелих? Айде бе, много е трудно. Подскача като някоя жабка. Гледайте го бе. Ало, Сладур? Не, не е оцелен. Това няма да си го причиня да вляза там аз. Там не влизам. Там не влизам, никакъв шанс. И двете са живи обаче. Ама не знам къде е другото. Оп. Този на колко е? Това е второто. Не виждам. Май на 500. Ха! Не. Не благодаря. В тая къща не влизам. Оп, оцелен! 200, 300. Всъщност. Този е по-слабия, Другия е по-добър. Ей, от толкова далеч. Те стреличките, докато отидат при него. Още една минута трябва да оцелея, за да получа награда. Къде се скриха, бе? Изчезнаха като старите дволевки. Его тоя. На 3 удара е. 4 всъщност, защото има 330 нещо. То добре, че му вкарва и фол демидж като скача от високо. Така малко ни улеснява работата. О, ама ние сме останали много малко живи. Знаете ли, че може да загубим този рунд? Чакайте сега, миналия път тука се прекинах. Да внимавам. Оле, вей, къде се хлъзнах, бе? Секунди. Добрата новина е, че дори да не ги убием, ако останем живи, пак се счита за наша победа. Но ще
ще бъде много по-сладко, ако успея да го гръмна, разбира се. Еми, GG, спечелихме. Награди има. Killer Case. И вече сме към нормалните рундове. Още един кейс получихме. Още два кейса получих. Геншин. Гледайте сега какво става. Anniversary кейс. Така, отварям. Перфектното нещо преди финала. Ще има ли нещо? Legendary! Аре бе! Това беше много много близо. Геншин кейс, айде. Геншин кейса. Искам Пайман. За всички фенове на Геншин Импакт. Ще получим ли нещо? Леле, не. Basic. Нищо. Наруто. Мале, ако получа Наруто, направо откачам. Хайде бе, искам нещо повече от Треяр. Не! Стига бе! Моля ти се! Дай ми нещо! А, Минато можеше! Това еднакви получих до момента. Няма, те шансовете са изключително малки. Колко близо бях, колко близо бях. Чакайте, че ще ме кликне за фъка. Еми, шанс. Този диня го продавам. 25 000. И ни остана само ето този. Killer Case. Той е за педота. Кой ще ни се падне? Този е 0,2%. Ау, нов е. Добре, този го нямам. Някакво зомби. Имаме някакво зомби. И така, до тук приключваме с този епизод. В следващият монстър ще дойде с мен. Както видяхте по време на видеото, той не ми вдигна, но след това се разбрахме и се уговорихме за следващото видео. Така че ако искате да го гледате възможно най-скоро, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.